Втория ден на кастинга в Пловдив е към края си. След като вчера журито беше впечатлено от кандидатите за музикална слава и щедро изпрати на следващия кръг в София 17 таланти, днешния ден е на път да приключи щастливо едва за 4-ма. Мюзик Айдъл доскоро в София! Имаше един човек обаче, който непоклатимо вярваше в заложбите си и търпеливо изчакваше реда си часове наред. 22-годишният Шлосер Димитър е твърдо решен да срази журито със своя талант и неизчерпаема енергия. Работата ми е много адреналична, много динамична, опасна. Аз съм един от малкото шлосери, където съм с 10 пръста. Имам 10 пръста. Когато работя, обичам да пея. Това е Мюзик Айдъл! Дали аз закъснях или времето бързаше? Дали аз закъснях или всичко бе сън? Очумя като приказка, каквото ни свързваше. Очумя като празничен звън. Край реката редят се тополите, побелели от първия сняг. Аз не чакам за среща, не чакам, но моля те, моля те, ти да минеш по другия брак. Стига, мен. Що е? Добре, следваш. А на Киора дай да чуем. Мисля за тебе, сякаш ти си до мен, сякаш мъничка болка трепне бързо в мен, сякаш искам да плача като малко дете, но сълзи не потичат от очите въобще. Сякаш искам да плача като малко дете, но сълзи не потичат от очите въобще. Пееш правилно, между другото. Да, също слушайте. Пееш правилно и мен много ми се иска да продължиш напред, защото познавам двама много подходящи хора, с които смятам, че ако те събереме, ще направите най-уникалното трио на света. Смятам, че ще се допълвате наистина жестоко. Ще изпеете, може би, песента на живота си. Ти даваш да? Аз ти казвам да. Ти какво ще ни посъветваш? Не искам да го отдушим, направо. Ти знаеш ли, че аз се депресирах от всички ненормалници, които се явиха днес и ти просто беше капак. Аз съжалявам, не мога да дам положителен отговор на нещата. Значи Мария каза Тони трябва да определи съдбата ти. Митко има възможности. Виждам в него една много специфична харизма. Той успя да омагьоса всички около нас. Включително и аз омагьосах. Това е видимо. Това е детската ми мечта, да е митето в София. Ти ме спечели, Мария, с идеята за това трио, което се очертава между... Това ще бъде просто него. Направо можем да им праснем МММ. Митко, Марчо и Мустафа. Give you one moment, baby. I wanna be no way. Baby, let me give you a night. I wanna baby love. Ами, Мите... 3М. Става. 3М. Добре дошъл в София, приятелю.